Мира Бачварова. Наградата от името на Мира Бачварова ще вземе Ива Владимирова от клуб Бизнес на високи токчета. Както разбрахте, не съм Мира Бачварова, но съм щастлива, че съм облечена в неен тоалет. 7 години Мира Бачварова облича мен като дизайнер. Тя е част от нашия клуб и затова съм толкова развълнувана, че аз мога да взема нейната награда. От нейно име благодаря на Code Fashion Award и специално на Мария Бонева за оказаната чест и невероятната организация. Желая ви приятна вечер! Мира Бачварова с приз в категория авангардна мода. Не мисля, че има по-подходяща категория от тази за теб. Вълнуващо ли е след толкова години работа да държиш татуетката в ръцете си? Естествено. Много се радвам, тъй като хората, които ценят изкуството ми, не са малко и имам всички награди за мода. Сега вече съм супер щастлива с наградата на Code Fashion TV. И приза за това, че наистина съм най-добрата. Сега трябва да започна да преподавам вече, нали? Крайно време. Това може би е следващата стъпка. Ти твориш в абсолютно всякакви разновидности на изкуството, театър, рисуваш. Така. Какво скоро предстои от многобройните ти проекти? Изненада, аз дори не знам. Нямаме търпение да видим тази хубава изненада. Успех от нашия екип и до скорошни срещи в ефира на Code Fashion. Благодаря.